Дала тут себя будет. А что кошка? Да, тебя чакай мне главный готвач. Алинка. Алинка. Аз рейда тук като бюджетичка. Направи малко сада на тебе. Аз съм ядо. Ясно. Така като смеклаки, като наедеш набържи, набържи и ти си наедеш. Мисля, хубаво ли го? Хубаво ли? Да. Харесва ли тя? Смятай ти какво да пече слънце, а? Какво ще е яко тук? Ще го направим, бе, той си дой батък пак. Как мина? Петко, я дай, бе! Дай, че нарин, тук нарязам. Няма падна тук, бе. Точно си мога. Да, си мога. Влизаш пръщите? Да.